Има хора, които стоят зад подобни протести от чисто бизнес интерес. Има и политически играчи, които от една страна лъжат хората в централите, че могат неограничено да продължат живота им без график за плавен преход. А от друга страна, както вече споменахме, в парламента се правят, че решават някакви кризи. Не са еднакви тези интереси. Това да се изтеглят териториалните планове за справедлив преход, това означава да се загубят парите. Нали сме наясно? Лъжат ги, че тези пари не са нужни, ами не нужни са. Ето тук е проблема, че хората, които правят тези искания, те са излъгани.